Здравейте! Както сте видяли от заглавието на това видео, днес ще ви споделя малко повече неща за мен и по-точно 30 факта за мен, които са малко по-необичайни, неща, които не споделям с всеки и даже мисля, че само аз си ги знам. Така че се надявам да ме познаете по-добре и нека започваме. Ще започна с първия факт за мен, който е: когато работя, аз работя вкъщи на компютър, не мога да се съсредоточа, ако е пълна тишина или ако слушам музика. Работя единствено и само тогава, когато гледам някакъв сериал, предаване, интервю, нещо с BG Audio, което не ме разсейва, по-скоро ме концентрира, което е супер объркващо, но е така. В повечето случаи гледам София ден и нощ, предаване, което не ми носи никакво удоволствие, не ми харесва. Малумно е според мен, много гледам. Не мога да го обясня, гледам пълните простоти, просто така съм свикнала. Втория факт за мен е, че абсолютно винаги, без значение какъв сезон е, аз винаги се къпа с вряла вода. И не казвам топла или хладка, не хора, вряла вода. Дори когато е лято и навън е 40 градуса и аз се прибера и ми е топло, отново се къпи с вряла вода. Не знам. Имам котка, която обожавам, казва се Моцко. Като цяло името ѝ е Принц Рафаел, Хаплю, първи, тире, Моцко. Нещо много странно. Да, обожавам я на 2 години. Постоянно правя нейни клипчета и снимки, които показвам на хората около мен нон-стоп. Ако вие сте близък човек и прекарвам много време с вас, то вие знаете, че постоянно ви пълня главата с неща, свързани с моята котка. Наскоро осъзнах, че обожавам крем супи. Мога да ям абсолютно всичко, което е пасирано и е направено като крем супа. Наистина абсолютно всичко. Веднъж бях до супа бара в Пловдив, любимото ми място за храна. Отидах късно вечерта, един уикенд и много ми седеше крем супа. Обаче единствената крем супа беше с картофи, някакви други неща вътре, не съм много сигурна, но имаше риба. Никога не бих яла супа, която да има риба вътре, но беше крем супа и я изядах с огромно удоволствие. Друг факт за мен е, че имам огромен страх от високо и то не е точно страх, ми по-скоро изпадам в някаква паника, не знам. Дори ако съм на някаква сграда, която е на 3-4 етажа и аз съм на терасата, много ме е страх, не отивам до ръба на терасата, ужасно е. Не понасям кръв. Когато видя кръв или когато се говори за кръв, ми става лошо. Наистина не се филмирам в случая, не понасям да мисля за кръв, така че този факт просто е така, ще го вметна, няма да изпадам в подробности. Не говорете за кръв около мен. Друг факт за мен е, че съм срамежлива. Не знам дали очаквате това от влогър, но когато се запозная с някой човек, съм срамежлива, не мога да се отпусна. А още по-странното е, че когато някой е срамежлив, не общува с непознати хора, мълчи постоянно, аз съм тотално противоположност. Значи, когато се запозная с някой непознат, аз говоря много, не спирам да говоря пълните простоти. Така не мога да се отпусна, чувствам се неловко, но в същото време, за да не е неловка ситуацията, не спирам да говоря и то неща, които са наистина много големи глупости. Друг факт за мен е, че абсолютно никога през целия си живот не съм си грязяла ногтите. Когато уча, за да запомня нещо, аз го повтарям и го повтарям по много пъти на глас. Тоест не мога да прочета нещо няколко пъти да го науча, трябва да го повтарям. И така го уча. Друг факт за мен е, че когато съм се напивала, нали, не е било 1-2 пъти, не казвам, че съм алкохоличка, по принцип не пия много, но в случаите, когато аз съм се напивала, никога не съм правила някакви глупости. Някои хора имат случки, от които се срамуват, някакви нелепи истории, които са им се случвали, или пък части от нощта, които не помнят. Аз не мога да кажа това за мен. Винаги помня абсолютно всичко, в съзнание съм през цялото време и никога не правя абсолютно нищо, за което да съжалявам. Мога да се похваля с това нещо, винаги мисля адекватно, дори когато съм пила много алкохол. Също така съм от хората, които рядко ходят по барове. Рядко имам желанието да отида на бар. В повечето случаи предпочитам да изляза някъде с приятелки, да вечеряме или да прекарам времето с моя приятел, да гледам някакви филми, но не и да хода по барове. Предпочитам да общувам с хората, не да отидам на някакво място, където да не може да се чуе с някой и да трябва да крещиш или да танцуваш през цялата вечер. Не го намирам за нещо, което да ми носи удоволствие. Следващия факт е малко по-странен. Не знам точно как да ви го съобща, за да не прозвучи супер фрапиращо, но имам нещо като фобия от инциденти. Тоест, за да не звучи толкова странно, ще ви дам пример. Моето училище има много стълби, то е на 3 етажа.
И винаги си представям, когато слизам по стълбите, как случайно връзките на обувките ми се развързват, аз се спъвам и падам по стълбите. Затова винаги, когато минавам по тези стълби, върва супер бавно или се държа до някой, защото ме е страх да не падна, да не си щупа нещо или пък да не падна от някой етаж. Дори когато се возя в кола и съм на предната седалка, винаги гледам навсякъде, много ме е страх да не изкочи някоя кола, не обичам някой да шофира с висока скорост. Просто ме е страх, представим си някакви неща, които са някакви инциденти, съм много предпазлива, в същото време това е много натоварващо, наистина ужасно е, но все пак ви го споделям. Друг факт за мен е, че когато гледам някакъв ми момент, било то в някой филм или в някое предаване, или се разказва някаква трагична случка, винаги се разплаквам. Не само ми се насълзяват очите, но и се разплаквам. Дори да видя някаква статия или примерно, не знам, някакви снимки на някакво куче, да се разказва неговата история, как то се е разболяло от нещо, но ми става много едно такова тъжно и просто се разплаквам. Обожавам старата българска музика. Не знам дали в днешно време толкова много хора я оценяват, но наистина това са песни, които са уникални за времето си. Не, че са били толкова отдавна, но в днешно време малко хора слушат такъв тип музика. Аз съм горда с това, наистина. Обичам да слушам тъжни песни. В повечето случаи, когато хората слушат тъжни песни, когато те са тъжни, напротив. Когато съм в супер хубаво настроение, обожавам да слушам такава музика. Също така обожавам да чета книги. И не книги, които са типичните любовни романи, по-скоро такива психологически книги, които да ме карат да се замисля за дадени неща от живота, могат да си извлека много хубава полза от нещата, които чета. Общо взето обичам да чета неща, които не са безсмислени. Друго нещо, което отново е свързано с книгите и е изключително странно, е, че когато някоя книга е супер интересна за мен, и вече ми остават около 3-4 страници до края на книгата да разбера какво точно се е случило. В някои случаи аз не ги прочитам тези страници, просто защото тази книга ми е останала толкова любима. Самата история е толкова интересна, че просто не искам тя да приключва. И обичам да оставя края непрочетен, да мога аз да не си кажа, прочетах и тази книга, сега какво ще чета. Обичам просто да зарежа тези 3 страници и в моята глава да се оформи самия край на книгата. Планирам абсолютно всичко. Всеки ден е планиран в главата ми. Всичко ми е разпределено по часове, буквално и по минути, защото времето ми през деня е ограничено. Почти винаги имам да свършвам супер много неща. Когато някой ми се обади, примерно ми каже: ай, след 20 минути да пием кафе, в повечето случаи трябва да откажа, понеже всичко е планирано буквално до минути и нямам свободното време да правя каквото си искам. Човекът, с който говоря най-много по телефона, е майка ми. Обожавам, докато вървя, да говоря с някой по телефона и това да е майка ми. Любимото ми мобилно приложение е Instagram. Много съм активна в Instagram, прекарвам повечето си време на телефона в Instagram. Не харесвам толкова много Facebook, нямаше да имам Facebook, ако не трябваше да комуникирам с моите близки хора. Ако искате да виждате повече неща от мен и повече мои снимки, ме последвайте в Instagram, защото там съм по-активна. Друг факт за мен е, че нямам нито преса, нито сушуар, нито маша. Не използвам нищо, с което мога да си направя някаква прическа. Никога не съм имала преса. Също така съм перфекционист. Обичам всичко да е перфектно. Дори когато трябва да направя някаква снимка, искам всичко да е подредено перфектно, да съм убедена, че композицията в снимката е добра и чак тогава снимам. Няма да направя 1000 снимки и да избера една от тях, правя перфектната снимка и правя след това още 2-3 снимки. Преди това искам всичко да е идеално. Най-големият ми страх от дадено нещо е от охлюви. Не искам да звучи супер филмирано, но имам фобия от охлюви. Наистина мразя ги, тези същества, отвратителни са. Просто не ги понасям. Знам, че са супер безвредни и че са бавни, просто са ми супер гнусни. Мразя ги, не искам дори да говоря за тях. Гадни са много. Друг факт за мен е, че много обмислям всичко и по-скоро ме е страх да вземам важни решения. Наистина, когато нещо зависи от мен и е някакъв важен избор, обмислям всичко много добре и трябва да съм убедена на 1000% и в двете страни, между които примерно трябва да избирам,
за да знам, че това, което ще избера, ще бъде правилно и че няма да съжалявам. Друг факт за мен е, че когато някой ми направи лошо впечатление, било то някаква гадна постъпка или пък каже нещо, отношенията ни се променят и то се променят тотално. Каквото и да направи след това, нещата няма как да се върнат по стария начин и всичко да бъде както преди. Съм спортна натура. Искаше ми се да харесвах спорта, но не се получава. Някои хора намират удоволствие в даден спорт. Много ми се иска аз също да бъда по този начин, но от малка не съм тренирала нищо и сега вече не намирам някакво удоволствие. Не съм намерила желанието да започна някакъв спорт. И така, но изключително много се възхищавам на хората, които тренират. И да, искаше ми се и аз да може да бъда по този начин. Изключително много ме дразни високия звук на телевизора или много силна музика, която не съм пуснала аз. Не пия друг алкохол, освен джин и вино. Това са единствените неща, които харесвам с алкохолно съдържание. Нещо, което е супер, може би ще ви шокира за човек, който се занимава с грим, но осъзнах, че аз много рядко се гримирам. Гримирам се тук, когато правя тези клипове или когато е уикенд и излизам някъде. В повечето случаи през седмицата не си слагам абсолютно никакъв грим. И под никакъв грим имам предвид, дори да имам огромна пъпка на челото, аз няма да я скрия. Не ми се занимава просто, когато съм на училище. На училище хода облечена като клошар и изглеждаща като клошар. Не намирам смисъл да се конча за училище. Преди, не толкова сега, но когато съм ядосана и се гримирам, винаги съм се гримирала супер много. Значи, можете да разберете, че съм била супер нервна или че съм нервна, когато гримът ми е супер много, но говоря за много грим. Просто докато се гримирам, сякаш това нещо ме успокоява и не осъзнавам колко много грим си слагам на лицето. И така, това беше всичко от мен. Надявам се с това видео да сте ме познали по-добре. Ако е било така и това видео ви е харесало, цъкнете палец нагоре, абонирайте се за моя канал. Ще се радвам да споделите долу в коментарите някой странен факт за вас, нещо, което не е типично за всеки човек. Много ще се радвам да разбера, че не само аз съм толкова нелудничава. И така, чао и ще се видим скоро! Муа!